Здравейте хора, почвам влога. Внимавай как пресичаш. Първият влог на село. Други ще подадем. Аз ме на цяло. Лего. От цял паркинг. Спри да лаеш. Влога почна и си разкарам през кучетата как пътя във вулкана. Първия влог от тук. Лего. Не. Ще. Мugни. Спри. Няма да се разправям с тебе. Някой ще да дойде на мен. Не предвижда. Мugни. Какво ми казваш? Отворя. Доколко? 4 трябва да отворя. Здравейте.
Кой ми казваш? Моля? А имаш ли пресни картофи? Пресни! Няма пресни картофи, това са картофи. Не знам какви картофи. А колко картофи мога да взема? Не мога да ти кажа. Цял чувал ли? Може да ти казвай. Казаха ми да взема 3 картофа. Не ставаш. 3 картофи. Колко лева са? Ставаш към тая. Ако гледаш картофите. Искам. Дай. 1 лев. А колко лева за картофите? 1,70. Добре, а може ли? А те картофи колко ли са? Моля? 3 картофа. Казах ти колкото покажа. Аз не искам цял чувал. Искам 3 картофа. Да ти дам цял това. Искам. Какво искаш? 3 картофа. Добре, разбрах. И един нудълс искам. Добре. Big lunch. Лапша, пиле. Има английски, има 1, 2, 3, 4, 5. Има само 50. Букана. Има само 7 букана. Да, колко лева трябва да платя? 4,25. Има още 10 лева. Тук си е ефтино, да го нарека. Ефтино ли? Много. Турбичка искаш ли да ти дам с дръжки да ги сложиш? Да. Добре. Имам още 10 лева. Абе, те си ги пази, не ми трябва точно. Ето, прибери си и тия да не ги изгубиш. Добре. Дай да си прибера и другите. И трябва да наем картофите да ги изпържа да вечеря. Ти ли ще ги пържеш? Аз, да. Браво. Рейстото. Редото. Казах ти, прибери си джобчета. Ето. Аз обаче, защото имам камера. Айде, готово. Айде, чао. Чао. Айде, чао. До утре. С готинката. Май губи колката. Ще се прибират. Те май отиват към посока Варна. Има си стадион. Нас има площадка в село. Така че имам си един магазин, който имам си малко магазинче. Там много ефтино е. Да си каже, макалото е по-скъпо, колкото трябва. Резултатът са много ефтини. Много ефтино в село. В селото ми много ефтино. Много ефтино, но малекото. И беше 10 лева, 15 лева. Мога да платя и за това. И за това към къщи. Започвам се нагоре, за да има много кучета. И трябва да се пазя от кучета. На мен ми е страх от кучета. Страх ми е. Кола няма регистрация. Няма просто. Ой, Ма. Трябва отгоре. Ма.
Пукни! Ма, курите трябва да ми правят нещо. Ти, знам какъв си. Много си тъпанарство. Ау! Ау! Не идвай! Не! Тръгна от кучета! Благодаря. Няма да бягай. Тя няма да дойде. Тя е как се... Дигай ръки. Дядко! Бецен. Что ли, приятно, что-то не знаю.